Дупница бе домакин на квалификационен турнир от държавните финали по волейбол за девойки под 20 години. В него момичетата от Хебър трябваше да се преборят с отборите на Славия, Любоганев Руса и домакините от Марек. Пазарджиклийки започнаха убедително с победа от 3 на 0 срещу отбора на Русе, след това допуснаха загуба от Славия и в последния трети матч надиграха тима на Дупница с 3 на 1. Успехът бе достатъчен за класирането на отбора към следващия турнир по пътя за финала. Съгласно разработения правилник, който е от Българска федерация волейбол и одобрен от Министерството на спорта, при нас се минава през няколко етапа на първенствата, за да се стигне до финалния етап на държавното първенство. Ние се стараем да се задържим и да покажем, че винаги в Пазарджик е имало волейбол и надявам се и да продължаваме да показваме, че играем и добър волейбол в Пазарджик. След завършването на квалификационните турнири стана ясно, че напред продължават Локомотив 1929, Миньор Перник, Варна ДКС, Звезди 94, Дея Спорт, волейболна академия Стойчев Казински, Славия и Хебър. Те ще бъдат разпределени в две групи по 4 тима. Първите два от класирането на допълнителните турнири ще станат последните 4 участника в държавните финали, където вече са се класирали ЦСКА, ЦПВК, Левски и Марица. Спора за титлата ще се проведе между 26 и 30 април.